на нея, нито на нея. Няма да ставаш на никой. Дома. Няма да. Ясно ли си? Да. Аз няма да вече, ма. Сори ми тя какво да взема. А ти да взема ми баба. Няма да вече, ма. По, айде да не те задържаме. Там се дик боя. Аз искам да се бия там, ще ти занимантирам с който има. Как бе? Не трябва да повикаш някой. Никой на душа кока ли си? Ката, Доника, някой сорта, да дойде на заплата, защото съм докосвала тебе. И тогава ще напиша мусълта. Това е съм да. Разбра ли? Да. Сигурно ли? Как отплющя? Защото ти спаси. Да, айде 100%. Айде прави ли ви себе? Я прави ли ви ми говори? Айде стига толкова, бе! Вчера съм се нещо, съм ти да си ми още. Никога не обаче няма. Ясно си? Да, ясно си, ма. Само да разбереш, ще разказвам. Никол! Никол, добре ли си? Нищо! Съсъбим сега. Дай.